След като разбрахме, че в Разград имат проблеми с тези животни, решихме да направим необходимото, част от тях, да ги поискаме да ги вземем ние. Това е обичайна практика между зоологическите градини в България. Уважаеми дами и господа от Четири лапи и всички други организации, ние сме на едната страна на тази кауза. Ние също искаме тези животни да живеят добре, ние също искаме те да се чувстват добре и считаме, че имаме опита, компетентността и условията те наистина да се чувстват така. Ние не искам да водим безсмислени войни с никой. Всеки един е добре дошъл с знания, опит, компетенции, съвет, експертиза за това да ни помогне да покажем, че ние българите в България може да се обединяваме около кауза. Кой ни гарантира на нас, че в Холандия биха ги гледали по-добре от България? И защо винаги се подсиняваме? Това не мога да разбера. Това мое решение не е плод на някакъв мой каприз или желание да се правим на интересни. Това е осъзната нужда от това първо ние да си обогатим нашия зоопарк и считаме, че имаме опита и възможностите това да го направим, защото едно от тези съоръжения само ще струва около 150 000 лева. Тоест това е и инвестиция. И считам, че това ще направи нашия парк още по-красив и хубав. И второто ми основно желание на мен, на целия ми екип и на цялата местна общност е това ние да покажем, че може да се справим с предизвикателства. Ще се постараем всичко това нещо да се подобрява. Естествено, ще да положим най-добрите грижи, ще дадем от нас, които може, всеки може да даде, за да може да се развиват добре и да станат едни добри, да израснат едни хубави лугове.